лекари. Тия 100 на 100 играят по скайпа двамата и така става работа. Да. Как О, ги чакай, спия чакай. тия работи? Ти можеш да го убиеш това екзекютора. Ма не можеш. Мога, а като няма да мога. Ето. Хавиер. Виждаш ли го, това доктора. Ага. Убий го него после. Така мисля да не знам всяко. Хейвер. То Самуел, селал ли е това, бе? Готфадъра? Само това ме Къде е то Самуел? Или он е Мота. Или Сера ли това? Казах, един е сигурен мафиота, Алто Гърл. Или го сега се ноша. Не знам, ма трябва да оцелем само двамата, няма как. Ай, за теб дадо някакъв. Гласуй за този Мота да е къфа там. Че не че ще ма такова. Така. Айде, почна се за него. Така. Айде. Така. Вигрен ти си къси там умираш. Продължаваме с Давай Guilty. втора част. Давай Guilty. Втора част от нашата поредица на Town of Selene. В момента се намираме на втория епизод. Айде, Guilty 5 пъти го цъкнах. Ге, защо го отменеш, бе? Сега отменено ли? Какво направила човеко, бе? Бах ти тапак. Guilty пак цъкнах. Няма нищо. Отрепахме го това време. Бомши и да цъкнеш. По-бързо те. То... Сега серии не е килър да сме хванали, ще идеално. Защо мен аз? Сера Самуел автобой. Инвестигейтър. Какво да направя сега? Кой да разсея? Ай сега аз трепа то. Твоя ли пак да опитам или лекар? Знаеш кой да убиш? Ето Хавиер. Той моят колега ще го отрепя, аз ще отрепя то тогава. Ма не можеш да го убиеш неговия човек. Уби там някакъв друг, Самуел или някакъв там уби. Тая ми пише имун, добра, Самуел ще изтрепа тогава. Кент. Сега сигурно мен ще убият 100%. Тая ми писа, че той е бил имунизиран. Серия не убит, ще му убиме 100%. Аз съм. Ето. Аз като си знам кой ще му убие. Оли, теб ти умря. Някоя съка, тая ми каза, майче е жена. Ма не знам. Мъж ли е? Самуел. Къде ми пише? 100%. Сега какво? Тия двамата трябва да трябва. То па сега няма да ми знае това. Ти можеш ли да разбереш кой е това убил? Айде, ескорта и другия какъв е бил. Сега ще видим. Ай! Мафия! Нела, мафията го убила, бе. Мафията го убил. Доктора. Виж Хелнама. Последния път. Теб ли, бе? Да. Как те убиха тогава като Ама Ахел? не сега. Миналия път. От девичната игра. То Янг да отрепим. Weekend. Сега ще пишат теб. Пише, че е то Самуел, 100%. Самуел съка пише. Не, чакай, нищо не да пише. Добре. Сега се гласува и двамата стол го избираме и трета и той, айде. Вие двамата сте живи с това, нали? Да, живи сме. Сера. То се видя кой е. За Самуел давам. Не, за това. Ян. За това Янг ли, Манк ли. То...
Executor. Айди, давай си. Нали знаеш, че това тук ни трябваше, не всъщност ни трябваше това да го прави, защото то сега първо беше Executor, сега Jester и сега като умре ще убие един от вас. Няма нищо, после аз ще убия серийни убийци, така. Как ще го убиш, не може да убие теб. Ама да, сега ще имам какво. Guilty. I love cheese balls. Ама още един guilty, бе. Гледай всякакви стъпи, няма да цъкнат guilty, ще го оставя да оживее. 4, 3, 2, 1. Ще го трепим, добре. Мафиота ще е то, Самуел. Ето. Али... не трябваше да го убият. Трябваше то Самуел, този сериен убият. Аз тръгнах за него. Не знаеш, че сега не можеш да го убиеш и сега ще убие теб. Добре, то как стана Джеста, нали при мен не стана? Защото те убил това. Аз разбрах, бе, тя трябва да го убиеш. Ти самият, не някой друг. Сещаш ли се? То Самуел се опитавам да убие. Ма не можеш, това сериен убиец. Не можеш при защо да го убиеш. И какво да направя се? Нищо губите тази игра. Аз направо ти казвам. Сега трябваше да... Не трябваше за това, но ние са тъпи много. Особено това, по който да сте супер тъп. Защото... Сега ще убие един от вас двамата, на другия... Да, ето ми пише. Jester kills one of you, един от нас двамата. Да. Какво от това съкръщение ИДК? Айде аз убия. I don't know. Така се привежда. Ага. Ето. Как? Мама ти стара и тъпата игра. Това тани честна работа, ба. Те всеки път правят някакви тъпи апдейти са дразни. Какви апдейти, бе? Джестъра го уби това Сера. Джестъра знам, че ма убила, не теби, Сера, а теб те уби това серия на убиец. Ние двамата цъкнахме него. Ама той е. И кой победи в крайна сметка? Серийен убиец. И той серийен убиец сам трябва да оцелее, за да бие. Бати простотията. Там умна игра. Серия Killer Win. И тъмън трябваше да бием, това всичко ще да стане. Да. 4 победи, 7 загуби, бил. Ако искаш още една да направим. Да, бе. Тъмън да станат 3-4 епизода. Мале. Пътихте. Трябва някой път да снимаме и с трета Аутобойс. Аутобой, човек. Защо в множествено число го казваш? Да, с трета Аутобой. Така съм свикнал и за това. Да, наистина има трети. Но неговото име ще разберете по-късно. И да, това прозвуча малко като филмиране, но няма нищо. Аз ще пиша Галабар. Как се писа? Зоомумба. Ти сериозно, да? Някакъв зоопарк ли, кой имаше такова? Сега не сега какви ще са. Значи, дано този път да съм лоша роля. Искам малко. Лоша. Добре, Godfather. Какъв си ти? Vigilante ли, какво това? Да. Теб няма табара. Какво ти пише? Какво ти пише отдолу по това? Scrolls only in... Топа много бързо го маха това, мале, аз да не съм англичанин тук. Да чета за части от секундата. Какво сега не могат да ме убиват? Аз какво мога да правя? Каква ме е ролята? Могат да те убият. Ама кажи ми какво ти пише отстрани сега. Където пише там ролята и отдолу. Атрибути. Какво може да правиш? Chose to take